Много си напрегнат, господин Писан е малък. Защо не си подремнеш? Леле, тези котки искали много внимание. Ефлет, някой да ми помогне и който и да е. Трябваше да уточня без кучето. Лошо куче, изкара ръла на котенцето ми и то съвсем незаслужено. Не се тревожи, голямото лошо куче вече го няма. Може по положението на нещо и Санчо добре ли е? Да. Ох, не знам и аз какво да ти кажа. Котенце е гладно, но... Той ми се обади в петъка от нищото и каза, че ще ги изпрати. Без изобщо аз никога не съм говорила нито нищо. Аз една седмица изобщо не съм си позволила да му звъня или каквото и да било. Казах му, когато ще готов, тогава ще изпрати, поне да ме пушне така за почта, хайде. И ми каза, до 2 седмици се връща. Днеска се обажда, че щял да прати парите и номерата му изпрати. Ако мога да я сваля. Аз не знам. Аз нищичко не знам. Каза, че ще не се да говоря. Аз му казах, не искам да разговарям с тебе, разбираш, това са празни приказки. Значи